Всички желания бяхме готови. С радост наричахме своето училище Свят чуден, не свое мъчилище. Заедно сричахме колави стрички, пишехме точки, тирета, чертички. Топката летахме смешно с клъчета, падахме, белихме лапки до света. Бяхме такива добрички, старателни, малко послушни, но много внимателни. Щом не се карат, сълзите не спират, ще се похвалят, сърцата надират. Пишехме бавно, но чисто и вярно. Грешки поправяхме с тънки борчета, малки момичета с малки момичета. Ставахме, знаеш, че можеш ти силни и по характер израствахме стилни. Щом ни се карат, тогава си траем. После си правим каквото си знаем. Като пишем изпит, идва вече време. Пенчо закъснява, вечно му се време. Сянката му момчето почва да размича. Домашните да търси много той обича. Знае, че ги няма, чанкам пак. Хищ не ги е писал, да не е глупак, че защо да учи като го мързи, госпожата някак ще му пише крик. Учителката казва, сяда и учи, а мама разрешава, повече игри. Казва, няма смисъл цялото учение, щом за тебе слънчице, то си е мъчение. Държен не е страх, че греши числата, най-че по-е-важно кой ти е бащата. Не е дължи даже сине късно писат, пиш как на компютър, всичко аз си пиша. Бавно мига, сякаш ще заспива. От играта буйна тя се отпочива. Все се извинява, че е нещо болна и не я изпитват, много е доволна. Застъпи ти на план, зачити ми отбрат, ти прегала учим всичко как нада. Това било полезно за нашето добро, забрали сме доста, а важното било. Нека не обидим никой този час. Имена такива няма в този клас. Нима е неизвестна истината проста. От пролетните трели разсеяни сме доста. Пролетно мора, свързани цветя, пролетна надежда, дори в любовта, мислят ни за млади, но допускат грешки, на нас са близки страстите човешки. Ето домашни да пишем за време гнече, компютърът се заседява. Някой по компютър ли казва? О, за него спор няма. Бог съм на компютъра за баба. Само ти ли? Всичко може сам да премери сили. Нека да се после, след да се баланс. Причекаме мишките деца. Същото. Виждате ли всичко така? Добре. Така, изберете си име на отбора. Много свичи там. Хайде. Сега родителите ще видят какво правихме и какво учихме цялата учебна година, но същевременно искам да ви предупредя, че нещата са съвсем сериозни. Готови ли са всички? Кой не си е готов? 7-8. Всички сте си избрали. Хайде сега и курсор си изберете. Всички, който се избрал, се събира долу, нали? Така, събрахте ли се? Наредахме този последен час с различен начин и се забавляваме. Защо? Защото през цялата учебна година работихме с този български софтуер и за който искам да благодаря на вас, родителите, че ме подкрепихте и децата имаха възможност да работят с това. Хайде сега да видим внимателно вече деца, досетливи ли сте? Дърпам се, за да можете да четете вие. Едно яйце се вари за 4 минути. За колко време ще сварим 5 яйца? Отговаряйте, имате точно 30 секунди, таймера е настроен. Готови ли сте?
После ще се излезе резултата. В думичката стоп е скрито числото 100. Намерете сбора от числата, скрити в текста. Петко вече има 2 участия в лекоатлетическия трибой.